Вчера правих една практика на една майка на 3 деца, която искаше да бъде просто по-балансирана и да не избухва така на децата си. Много съм и благодарна, защото накрая на практиката и осъзнаването беше, че няма как да бъдеш балансиран човек, ако ти първо не се приемеш. Не се приемеш такъв какъвто си. Да, може понякога да се развикаш. И аз съм човек, и аз се ядосвам. Децата също се ядосват, те също имат своят характер. Важното в тази ситуация е просто да се приемеш и да кажеш: да, това съм аз. И да направиш стъпки към твоята промяна. И моменти всъщност, в които се приемаш, ти също така си даваш любов. Когато си даваш любов, малко по малко този глас, който все ти вика: ей, пак се развика на децата, пак постъпи грешно, пак така, пак онака, той изчезва. Защото ти си приемаш такава каквато си. И всъщност, когато се приемеш такъв какъвто си, ти ставаш балансиран човек.